вземи тук. Аз ще баламусвам, ти ще удреш по главата да умиркат. Не. Аз слушай, ако ти говоря, ме. Чувате ли кой говоря? Да. Чувам. Сега ще трябва да опишем абсолютно всичко, което е тук. Добре, бе, батко, описай, обаче ще трябва ти да пишеш, защото аз не мога да чета. Така. Комплект джанти за лек автомобил. BMW. Да? Зимни гуми. Това какво? Перфоратор. Ела, да видя. Какво е това тук? Бокуци, батко, бокуци. Бокуци, прахосмукач. Това там габровските ли не? Да, студено лятно време става.